Toyota представи и хибридния седан Sai. Той е позициониран на познатия модел Prius и ще се продава само в Япония. Sai всъщност е брат близнак на модела Lexus HS250H. Купето е едно и също, но са променени предната и задната част. Лека промяна има и в остъкляването. Хибридната установка е една и съща. 2,4 литров бензинов двигател, работещ по цикъла на Atkinson и електромотор с обща мощност 190 конски сили. Енергията се съхранява в литиево-ионни акумулатори. В трансмисията има безстепенен вариатор с електронно управление. Средният разход на гориво на Toyota Sai въобще не е малък – 7 на 100.